Това ден продължава, уважаеми зрители. Разбира се, продължаваме да си говорим за това, което се случи вчера на политическия терен, но в това число и за протеста на полицаите в защита на Калин Стоянов. Доцент Милен Иванов, експерт по сигурност и бивш заместник ректор на Академията на МВР, на пряката ни линия. Здравейте, доцент Иванов. Добро утро. Как ви изглеждаше вчера този протест в подкрепа на Калин Стоянов? И като ви питам как ви изглеждаше, не просто говоря изобщо за подкрепата като число, от брой полицаи, не. А по-скоро говоря за това, допустимо ли е или е недопустимо полицаи да организират подкрепа на политически кабинет, на практика на политическо ръководство, не кабинет. И всъщност, ето тук сега чета на Теодор Славев едно изявление пред колегите от Медиапол, което така буди наистина основания за дискусия. Означава ли това, че тези хора ще се съберат на протест с палки и оръжие, ако резултатите от изборите, например, не им харесат? Цитирам. Вие казахте протест. Полицейските служители нямат право на протест извън синдикалния такъв. Закона за МВР ясно регламентира деполитизацията и департизацията на органите на Министерството на вътрешните работи. Така че такива протести, те са на ръба на закон. В случая. И в случай. По принцип, този случай просто е, нали, сегашен. По принцип, полицаите нямат право да изказват мнение по отношение на политическото ръководство на МВР. Особено организирано такова. Това нарушение ли е всъщност в момента на някакъв вид разпоредба законодателна? Ми е много любопитно, ако влезем в детайли. Очевидно, вие сте запознат, затова сме вие поканили. Не мога да цитирам конкретните членове. Не, без да цитирате, не е необходимо. Те са няколко, да. Те са няколко, които предвиждат деполитизация и департизация. Всеки един служител, гражданин, който става служител, подписва такава декларация. И какво са, всъщност това, което извод правя аз от това, което вие ми казвате, тъй като аз наистина не съм запозната в детайли с разпоредбите, разписани в закона за МВР, всъщност, че тези хора нарушават тези разпоредби, декларации, които са подписани. Още повече, че се чуха така информация и изтекоха за това как отвътре в системата се призовава да се излезе на протест. До мен стигна информация за разни списъци, които се разпространявали и така нататък. Закона за МВР има един много тежък дефект. Той е, че политик, т.е. министър, назначава и уволнява полицаи. И всякакви служители на МВР. Изведнъж хора, които той назначава и уволнява, излизат в негова подкрепа. Сега, дали това е спонтанно в резултат на доброто ръководство, или има други причини, това трябва да се изясни от съответните компетентни органи. Защото ако има други причини, има много опасен прецедент в държавата и в системата на МВР. Кои са тези органи, които биха могли да се заинтересуват и да проверят, да установят на база на какви разговори, на какви аргументи тези хора спонтанно излизат, за да защитят политическото лице на ръководството на МВР в случая, защото говорим за министър. Независимо дали е Калин Стоянов или е някой друг. В случая говорим абсолютно глобално на картината. Да. Имало е и добри министри, които са си тръгвали бързо. Имало е лоши министри, които дълго време са били министри и са нанесли много тежки поражения на системата. Тук личността няма никакво значение. Въпросът е принципен. Въпросът е на правовия терен. Тъй като конфликта и цялото взаимодействие се случва в МВР, в държавата има два компетентни органа. Първия това е ДАНС, втория това е прокуратурата. Добре, значи към тях ще гледаме следващите дни, ако изобщо има някакъв интерес в тези две институции да установят дали и по какъв начин всъщност са се организирали тези спонтанни протести в подкрепа на Калин Стоянов. Законът е много ясен в тази ситуация. Те нямат избор. При всички обстоятелства те трябва да са образували съответните проверки. Мислите ли, че това вече е факт? Няма как да знам, но ще е опасно за държавата, ако това не е факт. Тоест казвате, че при всички положения и спонтанния протест, който първо наблюдавахме
подкрепа на Калин Стоянов и вчерашната подкрепа, която наблюдавахме в обедната почивка на служителите на МВР, би следвало вече да е задвижена като проверка от страна на органите, тези два органа, които цитирахте, ДАНС и прокуратурата, за установяване на организация, подбуди, аргументи, изобщо допустимост чисто законова на подобни действия от служители на МВР. Системата за сигурност на всяка една държава, тя е балансирана система и взаимно контролираща се. И в случая би трябвало да се изясни тази ситуация. Кой, кога, защо, по какви причини. Това е съвсем нормална и рутинна дейност. Може да се окаже, че няма нарушение или престъпление, а може да се окаже и нещо по-тежко. Добре, и сега... Странно е... Кое е странно? Странно е по принцип... професионалната гилдия, да си харесва или да не си харесва министър. Но този парадокс, той е заложен в дефектите в закона. И то не само в закона за МВР. Всичките проблеми в професионалната гилдия идват от това, че не професионалист управлява гилдията, а периодично се слага един политик, който има или няма идеи, добър или лош, няма никакво значение, който всъщност държи юздите на тази гилдия. Той назначава и той уволнява. Това го няма никъде по света. Добре, и искам да влезем сега на финала на нашия разговор в конкретика вече за професионалната експертиза, опит и присъствие на Калин Стоянов, без, разбира се, да ви превръщам в... в някакъв съдник или човек, който дава оценки на един или друг министър на МВР. Но очевидно е, че Калин Стоянов стана много важна фигура за едни или други политици. И очевидно факт е, че и правителството редовното с неуспешната ротация беше провалено заради неговата кандидатура. Той да остане на поста министър на вътрешните работи. Очевидно и служебния кабинет също няма да се установи сега с неговото присъствие в него, служебния кабинет на Кожарева. Каква е причината? Ключов професионален кадър ли е Калин Стоянов? Системата, в която и да е система, няма незаменими, ключови, изключителни професионални кадри. Ако системата работи нормално и тя има нормална логика на кариерно израстване, идва си началник, отслужва си времето, подготвя си заместници, заминава си. Когато наблюдаваме действия на един политик или министър, ние трябва да си зададем един ключов въпрос. Какво в закона на МВР или други закони, регламентиращи дейността на професионалната гилдия, е променено така, че на гражданите да стане да получат по-качествена услуга? Не на полицаите да им е по-добре. Вижте, ние обръщаме малко ситуацията. Тук, нали, МВР има мисия, която е да осигури правов ред и спокойствие на гражданите. Тази система, за да може да функционира нормално, тя има нужда от законово регламентиране на дейността. Проблема от 2014 година са от приемането на този закон, висят страшно много неща. Всеки един министър е добър, когато той разбира закона и внесе такива поправки в нормативните и поднормативните актове, които да подобрят дейността. Въпрос, какво е променил за една година и половина Калин Стоянов? Или пък какво е променил предишния министър? Или отговора, какъв е вашия личен отговор на чисто, пак казвам, дистанцирано експертно ниво? Нито една поправка в закона за МВР не е станала последната година и половина. А там има крещяща нужда от много неща, които трябва да се променят. Благодаря ви, доцент Иванов, за това включване. За съжаление, времето ни изтече, но този разговор ще го продължим, защото и в този нюанс на целия пъзел ще се повтори от преди малко другия ми разговор. Съм убедена, че ще има развитие и тепърва ще наблюдаваме още коментари и анализи по отношение един път на свършената работа на Калин Стоянов като министър на вътрешните работи. Втори път за аргумента на президента Румен Радев, който каза, че няма да подпише указ с присъствието на Калин Стоянов като министър на вътрешните работи, поради това, че България няма как да има честни и прозрачни избори този министър. Докато политици управляват професионална дейност, ние ще си говорим периодично за министри.
Благодаря ви. Благодаря ви. Доцент Милен Иванов, заместник ректор на Академията на МВР, експерт по сигурност и чест наш гост в ефира на Твоя ден. Реклама сега, уважаеми зрители, и продължаваме с още теми.